Когато имаме старо дюшеме, което вече е съсипано, естествено го вадиме и го изхвърляме, и под него в 90% от случаите има сгория. И тази сгория не е нужно да се изхвърля, тя може да се използва за замазката. Ако ще се прави замазка, няма да се слага ново дюшеме. Сгорията може да се използва за замазка, като част от замазката, защото тя без това няма да стигне до необходимото ниво. Но намокря се с един маркуч, за да не се дига много прахоляк. Тая сгория, тя е супер прашна. След това се бърка с лопати, с цимент и пясък. Ето го пясъка, тук е приготвен. Пясък и цимент. За препоръчително е да е от по-силния цимент. Нищо, че е за маска. Всичкото това нещо се бърка тук на място. Под сгорията има бетонна плоча. Бърка се на място. Това тук в случая е партерен етаж. Отдолу няма кой да се навъдни. Но ако е, не е партер, а е по-горен етаж, това е къща. Ако е в кооперация, трябва да се внимава все пак да не се наводни долния апартамент с прибъркането, да няма страшно много вода. Разнася се и става чудесна замазка. И вече върху нея се достига до необходимото ниво с тази замазка, която е доста добра като качество. Пакетирана в чували, забърква се. Точно се следи отзад. Тя в нея има добавки, за да не се пука и така нататък на балмите. Отзад на чувала пише точно колко вода трябва да се сложи. Спазва се тая точната доза. Съотношението на един чувал колко вода. Забърква се, излива се и вече това се дърпа по майки. Майките могат да се пуснат метални, а могат да се направят и от, е, от това нещо. От варов разтвор с цимент, русанчец. С нивелирчето изглаждат се майки, залива се тая вече финалната замазка и се дърпа с мастар по майките и отдолу. Почваме работа и горе-долу, който му е интересно, ще покажа какво се получава. Ето това е напредъка след един ден бъркане на материал. Тук се оказа, че е страшно дебело. Дюшемето е компенсирало тук една дебелина. Но тук дебелината е 25 см в този край. Там е по-малко, сигурно е 10-12. Значи препоръчителната пропорция, която мога да споделя, е 35 лопати сгория, половин чувал пясък и половин чувал цимент. Това се забърква на баркало и се получава много добър материал. Получава се доста здрав, точно какъвто трябва да бъде. И става идеално. Тук, понеже е много дебело и аз имам керамиди излишни, слагам и керамиди за пълнеж вътре. Ето от тея, защото е страшно дебело. И после ще се продължи и насам. След това върху това излятото вече, защото това е грубо, докато се достигне до истинското ниво, което трябва да бъде, трябва да се направи вече да се подведе с майки и да се донапълни отгоре с тази замазка. Тая, казахме, е най-хубавата. Поне която аз знам, да може да има и по-хубава някоя, но тая със сигурност е добра. И сега вече върху тая основа ще пусна майки. Нали, когато и това е готово, се пуснат три майки, мисла, или най-много четири. Пълни се с замазката и се тегли с мастара и ще стане перфектно. Но това е варианта, ако имате сгория, тя като се намокри, започва да изглежда е така. Тук има и някакви парчета от тухли.
Но самата сгория изглежда ето така, като се намокри. Тя става нещо като... Ето я тук в сух вид. Ето е в мокър вид съседната, коя е намокрена смъркуча. И като се забърка с цимента, става перфектна. Не е нужно да се изхвърли, иначе това трябва да се изхвърли някъде и тук да се донаса пясък. И може да се спести от тегло, от килограми може да се спести, ако се сложи фибран долу в това дебелото и фибрана да се залее. Но в случая това е партер, това ми е къщата, отдолу няма нищо. И тук теглото не е проблем. Но ако е някъде на по-горен етаж, вече трябва да си има предвид, ако е страшно дебело, ще натежи на плочата и може да има проблем. Все пак излишното натоварване. Не е нужно на бетонните конструкции. Следващото ще продължа, ще покажа майките вече и полагането на тази замазка и крайния резултат. Живи и здрави. Всичко ще покажа, каквото успея. И вече в един по-напреднал стадий ще снимам, може би, едно последно продължение относно замазката. След като сгорията е забъркана и е направена грубата основа, върху грубата основа с сгорията се пускат майки. Ето ги майките. Пуснати. В случая са 4 майки. По-точно четвъртата е много късо парче. Ето там в тясната част на помещението. Колкото да може да се нивелира, да се поведе тясната част. И насам вече са 3. Една, две, три майки. Ето ги. 3 майки в помещението са достатъчни. И между тях с мастара на участъци се полага замазката. Ето както е започната. Замазката се забърква машинно с баркалка. Ето е баркалката. Така добра на размер, не е някаква много малка, за да не се мъчите. Ако ще я правите в една кофа, в случая от Super Finish Sheetrock, така известен, но това е големия Sheetrock. Не 15 кг, а 20 кг Sheetrock. 25 даже кг Sheetrock. Ето го. Точно това търсех да видя, че нямам спомен колко беше. 25 кг Sheetrock. В него се хваща точно едно чувалче за маска. Ето от тази. Тази е много хубава замазка, много добре съхне, не се пука. Добре се полага. Камъчето е 4 мм вътре, най-голямото. И става достатъчно здрава. Когато се ходи отгоре, не се протърква, не се разпрашава, не се издълбава. Така, за едно чувалче от тази замазка трябва точно 2 литра и половина вода. 2 литра и половина до 2 литра и 600 мл най-много. Предварително се сипва водата. Аз я меря ето в това шишенце. Това е от литър. Две шишенца от литър. И едно, още едно шишенце около половината. Предварително се сипва първо водата в кофата. След това отгоре чувалчето и се забърква. И след това се полага тук с мистрията. Ето, от кофата се изважда с мистрията. Се полага и се издърпва, ето го, мастарчето. С мастарчето се води по майките. Ето така се дърпа, тя вече тук е издърпана.
дърпа се, дърпа се, дърпа се и излишното пада от сам. Някъде ако трябва, ако има някъде по-ниско, се добавя с мистерията, пак се издърпва и ето това се получава. Това е класическа замазка, напълно достатъчна за ламинат. Отгоре с една подложка. Не са нужни допълнителни изгъзици, саморазливни замазки и така нататък, които не вършат никаква полза, няма от тях, освен да бавят и да оскъпяват. Ламината се лежи достатъчно добре и върху тази замазка. Тя е достатъчно гладка и равна за целта. Така, това е, което мога да покажа. Така да си го правя за мене си. Ако на някой е полезно, ще се радвам, че съм помогнал. Всичко добро и живи и здрави на всички!